И здравейте хора, това съм аз, Вампикс, и както виждате, тук се намираме в Forza Horizon 2. Това ще е вторият епизод на поредицата. И ето, че направо започваме с състезанието, което още бях казал, че ще направим миналия епизод. И ето, че използваме Toyota Supra. Много бързо тук минаваме всичките и събираме много точки, които можем да ги използваме. Все още не съм ги използвал, но скоро не сигурно ще трябва да ги използвам вече. Ето тук минаваме. Вече сме пети, много добре. Просто много добре. Много точки събираме. Това е просто много добро. Но е тъпото, ако се блъснем, ще загубим абсолютно всичко, което сме имали. И ще стане много тъпо малък се. Ето 4500, спечелихме нова точка. И сме втори. Много добре. Остана само да го минем този, дето е пред нас. Защото караме доста бързо, то с нещо се блъска, нещо ми се садна. Но ето че, опа! Ето че го минахме по много в някакъв луд начин. Ето че завършим успешно втората обиколка. Ето тук. Сега ето как ще го вземем този завой. Опа. И това е новата тунингона кола. Ако искате да си тунинговате колата, се облъскате и няма проблем. Как виждате, ето го и финалът. Нека завършим по нашия начин и ето го. Нека просто да си седнем тук да ги гледаме. Ето че вземаме 11 000 пари и репутация вземаме 12 950. Направо съм много доволен, тъй като почти получаваме 2 левела. Нека да ходим следващото състезание. Ето че сме тук. Потейлихме току-що. Доста добър старт, но мисля, че това е проблем, тъй като това е офроуд и това ще се окаже може би много зле. Ето че тук малко мисля да не загубиме контрол. Опа! Блъскаме се там в Hyundai-чето, но минаваме и го минахме. Между това, както виждате, в центъра на екрана взема бая точки. И почти взехме още една точка. Опа! Тези ги минах много по-добър начин с много лек дрифт. Ето че ги минахме и си сме вече втори. И мисля, че срещу този, който миналия път в предното състезание беше пръв. Опа, тук това беше малко лошо. Виждате колко лесно се търпат точките. Просто абсолютно елементарно. Ето ще ги минаваме без абсолютно никакъв проблем. И мисля, че тук ще вземем още една точка. Да, ето че взехме. О, това е скок. Тук полетяха малко като птици и го взехме то дрифт. Ето тук още малко дрифтче, направо прекрасно се получава тук. И ето го финиша, нека направо да направим нашата техника, да се седнем и да наблюдаваме слабаците, тъй като другите губят, ние вземаме 6200 пари и репутация вземаме, колко вземаме? 7100, разбира се. Както виждате, това беше първият трофей, нашата първа печалба. Следващото в някакво село за Сан Джовани. И имаме още някаква печалба. И не знам кога това, но ще го мине следващия епизод, разбира се. И това е от мен за това видео. Ако ви харесва, дайте палец нагоре. Ако ви харесва, дайте надолу. Абонирайте се за канала или просто коментирайте видеото. И много ще помогнете за развитието. И това от мен за това видео. И до следващия път.